И здравейте хора, които ни гледате. Ние сме тук отново след доста дълго време. Изминаха около един месец без да сме снимали нищо. Но днес започваме нова поредица и това е Doom 3. Уникално. Уникално. Не, сериозно, много хубава игра. Това е първото къци, което наблюдавате в момента. Което аз не мога да видим, защото това е co-op мод. Не ми се пуска. Не за тия, аз го видя. Влизаме в орбитата на Марс. Аз превъртех и Doom 4 най-новата, или както викат Doom 2016. И тя беше, както винаги, уникална. Мисля, че е малко тих звука на играта. Ако трябва сега ще го видим. Dark Star on Final. Ето кораба, нашият кораб. Отваря се! Какво стана този човек, бе? Бе? Нищо, при мен всичко е окей. А и при мен видех кътето, ама нали за мен къде го гледах. И тия как ходеха в бекграунда, всичко нещо трепереше. Този човек не го ли виждаш? И ние сме тук. По принцип играта не е кооп, но ние открихме начин да играем. Има начин. Ако някой иска, ако някой е заинтересован, казвайте, може да направим цяло клипче да обясним как да играете. Тук що пристигнахме на Марс в нещо като град, база или нещо такова, в което се произвежда. Да, в което се провеждат експерименти. Този човек явно не иска да е тук, иска да си ходи. В което се провеждат експерименти. Просто разучава се Марс и така нататък. Решим, че като малък я бех видел тази игра в Замунда. Видех картинката и ме беше страх да игра. Да, играта не е за малки деца. В смисъл, свързана е с такива страшни и гаднички неща. Добре, не мърдам. Та... Ако искате да играете, гледайте да е светло навън, да не сте сам вкъщи. И така, защото случайно ще започнат да ви се причуват някакви неща и... Както на тебе се чуват някакви шепот. Не знам как. Да. Особено в Doom. В това видео се обяснява горе-долу какво представлява базата. Тя е дом на военни, на доктори, всичко свързано с изследване на Марс. Welcome. Това е нашият джобен компютър. Като ни разрешат достъп до някоя зона, ни свалят информацията на това нещо и благодарение на него, с него отваряме врати и можем да влизаме в различни зони. И да отваряме разни скрити неща и така нататък. Примерно ето за тук не ни е разрешено. Не, тук всъщност нямаме карта. Някои врати изискват карта. И така. Тук няма нищо. Да продължаваме напред. Хило, мен? Хило? Да, много тихо музика се чува някаква. И бръмчене.
Едно си в мола в GTA Vice City. Really? Do I need to remind you of the groundbreaking work that we're doing here? No. Groundbreaking work. Interesting. The board authorized you? The board doesn't know the first thing about science. All they want is something to make them more money. Всичко е пари, брат. Всичко е пари. Don't worry, Даже и на Марс. they'll get there. Даже и на Марс. After how many accidents? Tell me, Dr. Petruga, why are so many workers spooked, complaining, requesting transfers off Mars? They simply can't handle life here. They're exhausted and overworked. If I had a Този ме плаши, виж му очите. Гледай какви са. Even these few accidents could have been avoided. Да. I'm afraid you'll get nothing more until my report is filed with the board. I will need full access, Dr. Petruga, Delta included. I won't have any difficulties doing that, will I? Only if you get lost, Swan. Just stay out of my way. Amazing things will happen here soon. You just wait. Окей, мен. No проблемо. Let's go. Не вярвам колко амейзинг да са. Значи този посланник е дошъл тук, за да види какво се случва в базата, защото напоследък се случват много инциденти и така нататък. Хората работят. Работниците, да, искат да се махат от тук и този други обяснява, че те просто не могат да поемат това, което се случва тук, след някой инцидент, дрън и така нататък. Като цяло нещо не е наред в тази база. Marine Command, окей, отиваме на там. Не знам дали играта има субтитри, опитах да ги пусна, но не ми се получи. Изгубили се някакъв човек, абе нещо не е наред тук. Та, субтитрито не успях. Хиляо. Къде по дяволите ми е тялото? В огледалото ми е само от главата. Мене си имах и Аз съм бъгнат. Та, между другото, във всички кътите се говори в единствено число, защото играта не е направена да играят двама човека едновременно по принцип. Тя си е направена за един. В смисъл, това, че хората са открили начин да я направят за двама е друг въпрос. Та, let's go, man. сменявам си главата. Не е нужно да си сменяваш главата. Достатъчно си красив. Абе ли? Hello, guys. Кухня. Всички говорят за някакви инциденти. Нещо, абе, като цяло нещо не е окей. Attention. Dr. Braddock, please report to Брат, къде си? Office 4L. Седим и ги слушам ти. Двамата ли? На другата посока сме. Ема, тук имаше някаква кухня. За какво ти е кухня? Гладен ли си? Да, намерих някакво PDA Сериозно? и тук има... Да, тук казахме кооп. О, Бъгнати Power of the Co-op! Да, ето виждате, човек купче. Това е поради Co-op мода. Но, всичко окей. Телевизия. Нищо не чувам. Айде да, трудно. Нещо открито, но не разбрах точно какво. Не го чувам. О, готови ли сте да видите Марс? Красота. О! Да. Да, отиваме на където трябва. Упс, изстрелявам. Data send. А тук ли сме? Не, нямаме достъп до тук. Здравей, приятелю. Аз мисля, че минахме от тук. Какво е това? Команд. Marine Command. На тук сме, да. Добре. Отивам на другата посока, брат. Бай-бай. Така, какво става? What? Какво правите? Оставайте бедния човек! Горкичкият. Човече, добре ли си? Да, бе, виж се, виж. Жив е, предполагам, но виж колко кръв, колко нещо. Много забразиха го. Ужас. Ужас. Играта е малко старичка. Графиката. Да, играта е старичка, графиката не е нищо особено. Не е особено реалистична, но...
What? Чух само thank you. Аз чух Делта. Delta thank you. Окей. Я чакай малко. Та играта е стара, в смисъл, графиката не е кой знае какво. Може и по-добре, но примерно новата Doom, тя е уникална. Тя е графика, просто няма какво да обсъждаме нея. Took your sweet time, Marine? Yes, I'm taking sweet time, man. Here's the situation. Another member of the science team's gone missing. Since you're the ranking FNG, you get to find out. I want you to check out the old decommissioned comms. Добре, ще го провериме, нема ядове. The only way there is through the service passage under Mars City. I programmed this sentry to guide you to the maintenance elevator. Добре. Follow the sentry better than you followed orders so far. Сентри. Pick up some gear at the security checkpoint at the bottom of the elevator. Well, when you find him, just bring him back. Do not hurt him. Добре. Now move out. Добре. Трябва да намерим някакъв доктор и без да го убиваме. Без да го нараняваме. Само да го доведем обратно. И трябва да следваме това роботче, което... ето тръгна да се движи. То ще да ни отведе до главният асансьор, доколкото разбрах. Много роботчета бе и Borderlands следваме роботчета. Да, и в Borderlands следваме роботчета, и в Doom следваме роботчета. Все си следваме роботчета. Не искам да научим повече кредит. Не да научиш повече кредица да вземеш кредит с един вид пари. Знам, аз си я чух да науча. Си викам, what the hell? Какви кредити се учат тук е? Да. О, така ли? Те са загрижени за живота на хората. Малко е. Стига лагае. Как ти Ту-ту-ту-ту. Добре, това ли е асансьора? Сигурно е това. Не е това. Ето го! Ние сме на втория етаж. Where are we going now? Охо! свърши нивото. Изясна спектакъл. И сега зареждане на следващият мап. Влезнах в стаята, приемня, където ми сканираш. Mars City Underground. Сега се насочваме към подземята на Mars City, за да търсим онзи доктор, когато ни казаха, че трябва да намерим, без да го убиваме, без да го нараняваме, да го доведем жив и здрав, какъвто трябва да е по принцип. Това не беше много хубаво. Hello, man. Издишване право в микрофона. Направо се не. Аз ли съм издишал в микрофона? При малко като напри... Съжалявам. Grab your gear. Can I take this gun, man? Не мога да не използваш. Come on, I want this gun. Много искаш, айде. Oh, sorry, man. It was Marsec radio check. Excellent. it was bad. Да, мене му. Looks like you've been assigned the decommissioned comms. Да, точно така. Follow the main passage through the underground junction and Main stay out. passage. Не, я, Quick evac. What better way to see the Mars? Ма моля да отключиш вратата, брат. Няма да е зле, а? Okay, Ето. we're all set. Thank you. Oh yeah, keep in mind, civilians are working down here. Добре. Don't get excited and shoot it. Няма да стрелям никой, спокойно. Аз съм мирен човек. Какво, да не го пипам? Кое, брат? Кое да не пипам? Кое? Опа! Не съм стрелял! Не съм. Energy, what? Стабилизатор. What? Некой. Ой, I'm not sure you want to. Who are you, man? You see, never mind. само как се ходи ми. Tell me. Come on, tell me. Кажи ми каквото искаш да кажеш, брат. Don't listen to me. Never mind what I said. Добре, айде. Добре, щом казваш, че няма значение, продължавай си напред. Come on, man. Let's go. Интересен пот. Защо? Появи съм червено. Червено ли? При мен всичко е окей. Come on, let's go. Leave the pot. Ега ти кръвта има пота. Телефона ми звъни за трети път. Игнорирай. What? Кой говори? Е тия. О, здравейте, приятели. Това е само един човек, бе. Говори на някой в шахтата. Hello, man! Чахта ме. Hello! Тръгвай. Брат, какво става? Ехо,
Не иска да ми говори. Не ме харесва. Ти си комесарен. О! Шкаф! Да, сега трябва да видим в ПДА-то за имейли на някои. И от тези имейли можете да разберете кода. Ти го разбра, нали? Да, разбира се. Може да разберете кода за шкафчето, така че е хубаво да събирате всички ПДА-та от разни хора. И така може да им четете имейлите и така. What the hell? Оп! I'm sorry, I'm not shooting. И да стрелял по всичко. What? Science team demand a lot out of these things. Enough excuses. Just do your job and get the science team what they need. Well, I'm doing everything, but I just can't explain some of the things that have been happening to the system. Аха. Just get it done. Отново странно нещо. Все странни неща се случват тук. Ох, защо стрелям по всичко? Без да искам. What? Hello, man. Не съм се промъквал. Оп. Добре. Добре, няма да те притеснявам повече, съжалявам. О! Да, ток is gone. What? Говориш някакви несмислени. Няма ток. Бести English. Да, аз съм новия, брат. А това е хелт, между другото. Като го видите, взимайте го. Удум, каквото и да видите, взимайте го. Да, в Doom, каквото и да видите, взимайте го. Ще ви бъде полезно. О, Марс! Красота! Dead Space не беше ли също на Марс? Dead Space ли? Не. Dead Space първо беше на един кораб, който не помня как му беше името. И после беше на някаква база. Не помня. Нямам спомен, много давно сме играли. Добре, да претърсиме ерията. Не, ядове. И да се връщаме към Марс Сити. Разбрано. За сега всичко е окей, освен че се случват някакви странни неща тук в тази база. Но предстои да разберем. О, това е човекът, който търсим. За какво е, брат? Какво става? Какво се виждал? Кое? Дявола. Дявола е истински. The Devil is real тогава. What? Дявола. What? Какъв дявол, бе, приятелю? Брато го знам и колко. What? Какво става? What? Is this the... Oh! What the hell? Не знам вътре в екрана И влиза в човека. Да, ето това го хванаха. What? Какво? О, изкара ми акъла. Кай ми оръжието. Ох! Да се прегрупираме. Къде? HQ, Marine HQ. Идваме! Трябва да сложим предупреждение на малете си слушалки. Да, намалете си слушалките. Те ни излягат. Аз съм много плешлив и обичам да викам, да знаете. А в тази игра има доста плешливи работи, така че ще викам. Не съм плешлив, базикам се. Само викам. Спрям я О, още едно. Умирай, умирай! Това зомби ли е превзето нещо от дявола? Странна работа. Контролира. Какъв е този смях? Направо ми изкарва здравето. Надявам се звука на играта да е добре и аз да се чувам добре и Петко да се чува добре. Да. О! Добре. Всичко е окей за сега. На Марс сме.
дявола е истински и така. И постоянно чуваме викове по радиото на разни хора. А, навънка всичко си е супер. Ама няма. Command HQ, this is Bravo team. We've got one Marine down, 2 wounded. Нямаме два. Защо не работи това? А, добре. Само нещо се появи там. What? What? О! О! Добре. Is everything okay here? No, it's not. Die, you ugly creature. Горкият войник. До преди 2 минути говорихме с него. Ооо! Колко съм зле, не го усилвам нещо. Постоянно не... Обаче не спират по радиото, се чуват разни войници, които викат. И умират хора. Имаме код червено чувам. И червена светлина, но го виждам аз. Отново от тези странни... Добре, какво им става на хората да стават такива? Ние защо не станахме такива? Обладани са от демони единици. Обладани от демони или? Да. Да, доста добра идея за това, което се случва. Is this working? This is Command HQ. Report directly to Marine headquarters and await further orders. Добре, отивам натам, обаче ние на къде сме сега, приятели? Трябва ли да скочим долу? Не опитвай. Къде? Ето, моста. Аха. Добре. О, шит. Ой, то си има пистолет? Аз се скри някой. О, то си имаше нещо друго. Ох. Какъв е то пистолет, бе, брат? Вижте като наш. Да, същия. Come on, open that damn door. Locked. Май сме натам, защото тук ги знае един. Не ми харесват звуците. Постоянно се чуват някакви странни неща. What? Сигурен ли че сме на тук? О, на тук сме, отвори се вратата. Man, I can help you. What? Help that. О, избега човек. Избяга, но го спасихме, жив е. Спасихме някого. Добре, той защо не е станал такъв? Обладан. Интересно. Ето, нали видиш как черпчето влиза в техните и почва да... Тук внимай. Добре, тук се още... Ох, има електричество. What the hell? Shotgun! Come here! Мау. Нямате шанс срещу шотгъна. Това е най-доброто оръжие в всички игри. Мисля, че това е всичко от тук. Обаче войниците... Браво на мен. Обаче войниците не спират да говорят. Ще играем до зареждане, ако искаш. Да поминем нивото. Да. Мразим да си капат така лампи. Shoot this shit! Не стреляй. Трябва да стрелях в това нещо от главата. Да, и не. Stop shooting! Но напротив стреля. Тук има още някакъв. Добре сме. Играем на normal difficulty. Няма да умираме толкова лесно. Игра има ли тунни? Игра има ли тунни? Има, да. Постоянно чуваме някакви войници да говорят. What? Нещо. What the hell is this? Не! Аз не съм при тебе. Дай! Мъртво е. Имаше много очи по главата. Още едно! Добре. Зомби. Ти не си страшен, приятелю. Видях му мозъка, между другото как му излезе. Напреде. На тук сме, брат. Ела. На тук сме, да. Ти свети, аз ще стрелям. Аз за света ти ще стреляш, окей. Пак чух някакъв странен звук. Какво вие така?
О, това с многото очи ли вие така? Не знам, че сме така. Хелт. Или дали не са комуникации. Когато взимате повече хелт, отколкото имате, той се добавя в нещо като касичка и като някой умре и ако има хелт в тази касичка се разпава. I hate these creatures. О, здравейте, момче. Какво става? Как сме? Писах си, че от нашите! Добре, защо дори войниците стават такива обладани? Липа. В смисъл... Не може да се предпазиш. Добре, защо нас не ни защо ние не ставаме обладани? Ние сме... What the hell is this? Добре. Не. Добре сме. Всичко е под контрол. Не, да бе, нека да дойде с пуска до мен и не направи. Къде? Това си ти. Чувам някакви писъци тук. Тук този е мъртъв, дето. Не, защо си знаех, че ще излезе нещо от шахтата? Знаех си просто. Той е като... Я тихо. Repeat, we have negative ID on the assailing force. They're mean SOBs. You don't have a clear path back to HQ. Stock up on ammo, establish a stronghold, and keep them at bay. Не ми хареса тос. Умирай. А сега каза тук болека в кръв. What? Каза, че не знае срещу какво сме изправени. Ето го и това, където се криеш. И той е умрял. За съжаление. What the hell just happened? Играта е доста тъмна, така че може да ви е трудно да виждате. Boom! You're dead now! What the hell just happened? Добре... Ние пак можем да минем, нали? Да. И аз минах. Имаме няколко ранени. Нещата не са добре. Кой ме стреля? Нещата като цяло не са добре, но все още има хора, които се бият срещу тези обладани демони. Значи не сме само ние единствените необладани. Устигнахме до асансьора. Не, добре сме. Добре, натам сме. I'm okay. Everything is good. И това беше първият епизод от нас. Надявам се да ви е харесал и очаквайте скоро следващият. И до следващият път.